Аз мисля, че тя не го харесва. Ние всеки ден Вече имам мнение. Какво се случва с Виктор? Ами, то си стана Мисля, че явно нещо като се някаква промени в нея. традиция. Когато ви гледам отстрани, вие сякаш другите не съществуват около вас. С Петър имахме едни разговори, в които ми обясняваше, че съм била по-резервирана към него и не съм показвала достатъчно емоция. И когато аз реших да направя нещо, а това беше момента, в който го поканих да дойде вътре, защото навън беше студено, да си говориме, той ми каза, ами аз отивам да спя. Ти пита ли го защо? Моя ми казва всеки ден, че отива да спи, така че... Отново имаме групова динамика, която страничен човек разказва за свой проблем. Нарцисиста веднага го обръща в негова посока и разказва: абе, чакай сега, моят проблем е по-голям от твоя. Отново изява на нарцисизъм от страна на Шермин. То аз се опитах да го направя, но в случая той се отдръпна. Може би до някъде трябва и ти да го предразположиш, да се чувства малко по-уверен в себе си като една жена. Да проявиш от женската си енергия и да му покажеш някакви симпатии. Но може би тя точно това е искала да направи вчера, когато го е поканила да си поговорят. Аз така го разбирам. Да, при него нещата изглеждат сякаш иска аз да проявявам симпатии, да показвам емоция, но пред камерите. Зад камерите не е нужно да правим такива неща. Не бих казала, че съм се издразнила от решението на Петър да отиде и да си легне да спи. По-скоро ме накара да се съмнявам в неговите намерения поведение. Когато бяхме навън и се обясняваше, и ти повдига въпросителни. И ни снимаха, нали, тогава може да изискваме някакви неща. Когато изгасят камерите и аз го поканя да влезем да си говориме, тогава няма шоу и представлението свърши, аз си отивам да спя и да си почивам. Тогава се базика за твой гръб. Петър е актьор, ме кара още повече да се съмнявам в това дали наистина е откровен. И това снощи беше, може би, един малък тест за и той има доста студено излъчване, който очевидно той не издържа. Не излъчва той играе ли? Да. тази топлота, която... Да, в смисъл с това нещо смятам, мъж, който е с жена, която има харесва и излъчва. Да играе. Защо ти с Виктор седите и си говорите с часове? Да, те дори бяха заспали тук в нашата къща, така гушнати. А ти също с Краси седите и си говорите? Не, така. Добре, тогава си седите заедно. А Петър даже не иска и да стои с нея. Да, а на мен ми се казва, отивам да лягам да спя. Има едно клише, че любовта не е да се гледаме в очите, любовта е да гледаме в една посока. Аз мисля, че е така. Наистина е пълен с клишета, бе. Посока, а не, че Петър. аз си говоря нещо, тя... Той гледа останалите как се държат. И понеже, да речем, Джани е казал, че е влюбен в Габи и си позволяват постоянно да седят прегърнати. И понеже другите правят така, едва ли не и ние трябва да правим същото. Защо? Защо трябва да гледаме останалите? Нали ние се движим с нашите темпове? Защото той не е във връзката с теб. Аз нямам нужда от интимност или нещо подобно. Не искам да бързам с такива неща в абсолютно никакъв случай. Хич. Така че казах и, че ще й дам време, но все пак трябва да усещам, че отсреща е взаимно, да. А ти усещаш, че той бърза и те притиска по някакъв начин, а ти не си готова за каквото и да било? Ами, да, има време за тези неща. Не е нужно да се бърза. Сега аз бих и дал време, ако трябва до края на света. Въпросът е, че трябва все пак да виждам, че на края на тунела има светлина. Аз си бих дал време, ако трябва до края на света. Крайно изказване. Не е истинско, не е искрено и винаги е последвано от но. И в това но има изискване. И това изискване трябва да бъде удовлетворено сега на момента. Или по-добре вчера. Мисля, че наистина Криси поставя Петър в така една много неизгодна позиция, тъй като разклаща почвата под краката му. А нали трябва жените да са девствени, бе? Какво се случва, Викторе? И аз разбирам, че това е нещо, което те бъгва. И в случая смятам, че наистина тя е човек, който спазва една идея малко по-голяма дистанция. За мен невъзможни изисквания от жените. Преди факта, че тя потвърждава, че те харесва. Всички виждаме, че те харесва. Тя не показва интерес към никой друг мъж. Не е като да не показва интерес към теб, но го прави по-скоро много резервирано и само вербално.
той има очаквания, той иска нещо от нея и аз като мъж го разбирам. Аз не харесвам игрите на топло и студено, нито в реалността, нито Аз тук. не мисля, че тя Ако си Дениса играе с играеше него тези на игри с топло и мен, студено. смело мога да кажа, че нещата между нас нямаше да Тя се го получат. покани в личното си Ако пространство. тя не покаже необходимата връзка между И нас той отказа. и няма намерение да се задълбочат нашите отношения, може би аз ще трябва да си А той, Петър, вече подготвя почвата около себе си при Виктор и при Орлин, за да са готови вече за развръзка и за раздяла и да знаят защо се е случило тази раздяла. Вината да е върху Криси, защото тя е била студена. потърся Някъде щастието другаде, както се казва. Точно. Повечето от мъжете трябва да разберат, че на първо място трябва да опознаят жената до себе си. И с Краси имахме абсолютно същия проблем. Той реално, откакто се запознахме, не ме е попитал за семейството ми. Аз него го разпитах за неговото. Вчера, когато видях Денис и Виктор да се гушкат, си казаха, нали, може и той да дойде просто така да се прегърнем. Той си позволява дори и да изисква повече интимност, дори от прегръдката. А реално не ми е задавал никакви въпроси, за да ме опознае малко повече като личност. Затова си мисля, че предимно, за жалост, го интересува само това как изглеждам и нищо повече. Аз смятам, че виж сега, аз за Краси мисля, че такъв си му е начина на изразяване и той не е от мъжете, които могат да разговарят и да водят много дълбоки разговори. На мен комуникацията и дълбоките разговори са ми Или много минат важни. си с грешния също, човек. заради това и смятах, че Петър е добър избор, защото в него има много дълбочина. Докато при Краси смятам, че нещата са малко на по-повърхностно ниво. Има интерес към теб. Според мен има интерес към теб и към... Петър някакси от това, което виждаме, защото все пак не ни го показват прекалено много в дълбочина. Аз виждам при него интелектуална дълбочина. С него може да си говориш вероятно на много различни теми, но емоционално изглежда затворен, недостъпен, не е открит емоционално. И не знам дали може би за такъв тип дълбочина си говори Криси за Петър, защото аз го възприемам като avoidant attachment style. Избягващ емоционалната близост. Тя го кани, той бяга, обаче изисква от нея неща. Всъщност тази гонитба между котка и мишка може би идва от него, а не от нея. Тя е консистентна, даже дава от себе си повече от това, на което е готова. И се изразява в тази покана, която тя създаде вчера за него. Но той не я прие. Като човек, Това е неговото не само студено. като визия и като жена. Когато тя тръгне към него. Просто смятам, че той толкова може. Да, и аз Да, мисля, че това Краси. му е капацитета. За жалост и аз се боя от това, А че му е това е стила на максимума, свързване който може явно. да даде. А на мен това не ми е достатъчно. Разбираемо е. Защото и ти имаш дълбочина. Ти не си просто една повърхностна кукла Барби, нали, празна отвътре и само една обвивка. Денис Ние лично Гали е това сме като го на видяли. Шарлин. Така че аз напълно те разбирам и подкрепям И в това, казва което това, което казваш, тя иска защото да чуе. за мен такава връзка не би просъществувала задълго. Ти не би се чувствала добре. Той ти Това е спомена, че тъжно. дори Тя реално вече не не се прочел нито чувства една добре. книга в живота си. Как очакваш този човек да има дълбочина и да комуникира? Не в живота си, в последните години каза. Истината е, че с нощи се натъжих и просто изведнъж изплуваха много въпроси в главата ми и си казах, Боже, този човек дори не ме е попитал за държавата, в която съм израснала, знае, че има война там, да попита за мен и за семейството ми, как сме минали през този период. Абсолютно нищо и тогава... Между другото, това не е само Краси, това е грешка на много, много мъже. Ако те попита нещо, ще с какво се занимаваш, откъде си, на колко години си. Какво работиш? Как се забавляваш? Си казах, възможно е той изобщо да не знае, че има война там. До такава степен се съмнявам вече в... Възможностите. Да. Но иначе знае килограмите ми. Знае, че съм 48 килограма. Това ти го важно за него. натякваш. Чухме, да. Него го интересува предимно да отиде, да си легне, да хапне. Аз му казахме, като искаш да си хапваш и да си лягаш, върви си в София. Ти не си на почивка. Ние, ако искаме да отидем на почивка, Вече ще го отидем на изпраща и почивка. вкъщи.
Тя да не е тук боса на Това за цялото мен предаване. е просто абсурдно. Според мен Краси е Невъзможно. от този тип мъже, които си мислят, че примерно е срамно да говориш. И ето всъщност доказване на това, което казах преди няколко минути. Криси започна разговора с нейния проблем и Шермин го обърна върху нея. И сега всъщност се говори само за проблема на Шермин и Краси. Докато началото на разговора беше за Петър и за Криси. За чувствата си, за връзката ти с родителите, да изразяваш Случвало някаква ли ви се емоция. подобно нещо Въобще в не разбира разговор с защо нарцисист? е нужно, например, да го прави. Да. Той се дърпа, не знам дали е толкова верен или е просто страхлив. Хени се опитва да сваля Калоян, обаче той се страхува от Габриела. Това ли гледаме? Как се чувстваш? Аз се чувствам прекрасно, просто че си малко така един Студен? дръпнач. Не студен, просто даже ми идва малко не мъжко момиче да те заговаря и ти да си толкова вече, нали, честен и всеотдаен, да Той не изобщо обръщаш даже и не внимание. харесва Нали, за Габриела. малко това ми е така, тестостерончето ми идва нисичко. Оу! Да. О май Може гад! малко да съм грубичка и рязка, ама Не, добре. не. Това си е твоето мнение. Да, аз просто Тръгваш ли споделям. сега? Да. Тя направо го, Достатъчно. направо го обезглави. Просто не издържах на неговото темпо на разговор, това да му вадя думите с Ченгело. Напрегнах се и станах и си тръгнах. Хени кани Петър и Петър отива на срещата. Какво е това, бе? Въженце. Усещам, че ще имам нужда от теб. Усещам, май, че ще имаш нужда от мен. О, Като гледам. и той флиртува Мисля, с че нея. Хени ме избра, защото вижда, че имам чувство за хумор, че комуникацията с мен е лека. Дали може само ти да го пробваш? Много е приятна екстремната част, в която трябва да се пуснем по въжето. Хем малко да ни вдигне адреналина, хем да се усетим така по-близки. Той е отишъл там да я усеща близко. се върнеш оцелял. Казва ще доколко бъде наистина му е важна Криси. Хич. Кофче ли? Добре, Прави и почваме. масаж. Аз съм Флиртува. привлечена от него. На първо четене имам някакви така мисли поражда в моето съзнание. Определено не останах разочарована от избора си. Не знам хора, за мен в Петър има нещо много фалшиво. Далече изглежда страшничко. Браво, Хени! Браво! Много фалшиво. Карам си много приятно с Хени. Много Тя е неавтентично. доста приятна и свежа изненада в нашето имение. Как ти се стори? По-безопасно, отколкото очаквах. Нали? Да. Много беше приятно. Като детска игра, не нещо. Да. Така, като видях в първия момент. Ще им кажем другия път, ако имаме среща, ако аз мога да те поканя, Ау. тогава вече искам на по-дълбока дупка, да е още Другия по-страшно. път вече си планира да ходи на втора среща с Загряхме. нея. Сега. Той да я Перфектно, покани. Петър не е сериозен с Криси. Това ми е финалното мнение. Няма да бъде променено. Хора, мисля, че за първи път забелязвам, че използват някакъв софтуер за изглаждането на кожата. Всъщност сега го видях, докато гледах Хени. Имаше една част от кожата, която беше непроменена. Там си има пълната текстура, всичко друго изгладено. Това обяснява доста неща. Така че трябваше да се притискаме един към друг. Мисля, че добре се справихме. Но много добре се справихме тогава, въпреки... Добре, ако беше с Сигурна Криси, съм, че дали и вие го щяхте виждате, ако да погледнете щяхте така по-съсредоточено. Двойка по същия начин да се справиш. Как мислиш? Ами, доколкото... Дали ще има такъв спортен дух? Доколкото знам Колкото от нея... Доколкото знам от Това е пик ми поведение. Отиваш с него на среща, ти си го поканила и го питаш, мислиш ли, че аз бях по-добра от твоята приятелка? Сравняваш се с другата жена. Пред него искаш той да ти потвърди, че ти си по-добрата версия. Абсолютно пик ми Тя поведение. не е много самоотвържена в такъв тип игри. Срещата минава много приятно, но той е дистанциран. Да.
на този етап. Ето, Хени, Така че от една страна Хени има разпознава тази емоционална дистанция и според мен тя не е там, защото той е свързан с Криси, а е там, защото той държи всички на една ръка разстояние от себе си емоционално. И Хени е чувствителна. Хени има интуиция, според мен е добра и имало е моменти в предаването, които още не са дошли, които съм видяла така, в които назовава нещата точно както са, докато хората около нея си мълчат или изобщо може би даже не ги виждат тези неща. Така че Хени има някаква прозорливост, има интуиция и го усеща, че той не е отворен емоционално към нея и мисля, че това я спасява. Казах, че се зарадвах, че нямаше нужда тя да тича и да си набожда краката по тия камъни. Пак тя е на първо място. Добре. Накарай ме и аз да се почувствам малко все пак. Не. Нали така, Don't be a охажвана pick и me. изобщо значима по някакъв начин. Ма не си значима, ти го покани него. Криси, нали знаеш, че по принцип един мъж не трябва да говори за една жена пред друга жена. И една жена не би трябвало да кани бившата мъж, си, а не за особено друга когато е. Ами за всяка жена. Говоря Аз за- така знам. Пред една жена за друга жена не е много хубаво да се Ама споменава. тя го Сега попита съм на него. фокус аз. Да, Така. исках да ти кажа, че ако нашата среща успее да повлияе негативно на другите ми отношения, така да кажа, значи нещо не е наред и не получавам разбиране. О, от дава и срещата, фалшиви така че надежди. Това сега е една добра проверка. Както е дистанциран, усетих го, че не е сигурен в намерението на Кристина към него. Да разбирам, че си с отворени обятия. В смисъл, не буквално, ами към самия разговор и изобщо О, разбира се. комуникация. Не, Те дори не като са цяло заедно. В формата съм с отворено сърце и съм на мнение, че ако харесваш един човек и има взаимност, не е хубаво да гледаш страни, да търсиш чуждо внимание. Принцип е Но така. ако в някакъв момент ти дълбаш, Петър има таланта да казва нещата, които хората биха искали да чуят. И той знае кои неща трябва да се казват или са приети да се казват в дадени моменти. Той е малко олдскул. Обаче, докато ги изговаря, то си личи, че ги изговаря по кух начин. Той не ги усеща, не ги чувства. Това не е неговата автентична истина. А просто е все едно чете сюжет. Той не е свързан с ситуацията, в която се намира и за която говори. Той е някакси като наблюдател в собствения живот в момента. Не е там. дълбаеш и буксуваш на едно място, по-добре да се преориентираш. Аз за сега нямам такива намерения, но все пак съм на това мнение. Не знам ти на какво си. Аз те подкрепям с две ръце, напълно, но вече идва един момент и една повратна точка, в която наистина, ако не спираш да буксуваш, или си Или си глупав, или си много влюбен. Да, и си за сляп по Не съм някакъв нито начин. Не двете, се така че- безпокой, Не искам Петре, няма да бъда помислим, че психолог си на влюбен. отношенията му с Криси. Все пак... Виждате ли го той изглаждащия ми изглежда, софтуер? Как хубаво достатъчно работи на кожата. Наясно докъде може да стигне с нея и мисля, че го усеща. Според мен в реалния живот не биха стигнали далеч. Съгласна съм. Връзка. Даже и това не им Аз това давам. лято правя 28 години. Вече мисля, че следващата ми връзка трябва да е връзката. Петър е твърде млад. Петър го кара наистина по сюжет. На толкова и толкова години вече трябва да съм в сериозна връзка. На 30 вече трябва да съм оженен. На 31 вече тя трябва да е бремена. На 33 вече ще имаме детенце. На 35 ще ме повишат в работата. На 38 вече ще давам интервюта за това как съм стигнал от такова световно състояние на успех и как и другите да го постигнат и ще бъда изключително важна фигура в българските актьорски среди и до 40 вече ще бъда легенда.
той си дава направо по таймлайн, който си е начертал, защото, пак повтарям, той не е в момента. Той не присъства. Аз това виждам от него. Той е толкова емоционално дистанциран, че сякаш той изобщо не присъства в момента и когато говори, даже когато говори с Криси, някак си очичките му са леко празни. Малко не толкова опитен. Не знам Кристина на каква възраст е, но мисля, че жените сме по-манипулативни. Манипулативни. Може да се подлъже, защото е добро момче. За те важна ли е, примерно, първото... О, Хени, не, харесвахте до сега. Не, Хени, не. Тя е толкова дълбоко в пик ми менталитета, че всъщност вкарва мъжа в ролята на жертва и вкарва Криси в ролята на насилник или манипулатор, защото Криси е жена и тя би трябвало да манипулира и той ще стане милата жертва. Той е много добричък и малък и тя ще го излъже. Много пик ми възглед, а то всъщност се случва точно обратното. И според мен той предизвика в Криси истински чувства и това ще го видим по-нататък в сезона. И много се надявам рано да са приключили и да не я е наранил още по-дълбоко от това, което е нарани. Привличане, случва ли се, примерно, любов от пръв поглед? Привличането не е особено осъзнат избор и понякога ние сме привлечени от доста неподходящи хора за нас. Затова трябва да си даваме време и да правим калкулация в главата си дали ние с този човек имаме бъдеще или не. Защото и ти самата сигурно си срещала хора, които са изключително неподходящи един за друг. Обаче, понеже имат това животинското привличане, влизат в отношения, понякога дори правят деца и след това се разделят. Не усещам да има привличане между мен и Хени. Аз съм привлечен единствено само от Криси. Въпреки че ни се случват малко по-трудно нещата, това към момента не ме спира. Не ти ли се случва да чуеш? Мисля, че изпитва привличане към повече от... Колко да са били успешни. Една жена вкъщи. Щом са били, нали? Това ми е много смешно винаги. Да, така е. Усещам, че Хени се чувства приятно в моята компания. Езикът на тялото й го показва. Също така мисля, че неговия е затворен. Е доволна от избора си. Неговият език на тялото. Внимава, имаш нещо вътре в питието или отвън? Добре, мезенце. Беше удоволствие за мен да говоря с него, да го позная малко повече. Той наистина е много ерудиран, интелигентен, красив, млад мъж. Ще изчакам да видя дали не съм оставила някакви приятни впечатления и ще породя у него чувства и емоции. Ако има съмнение, няма съмнение. Било то някакъв интерес. Не. Който той да ми върне жеста, да поговорим отново, да опознаем. Това е пример за това как някои мъже биха ти дали грешна представа за това как върви самата среща. Те ще си изкарат с теб супер, ще имате хубав разговор, даже ще намекнат за бъдеща среща, в която той ще те покани и ще правите еди какво си. Докато той всъщност даже не усеща и привличане и няма никакво истинско намерение да те вижда отново. Много лицемерно, но се случва доста често. И не само у нас. Всички мъже го правят. В смисъл не всички мъже, но мъже от всякъде го правят. Да не му е харесало срещата. Приятелски. Да. Като братовчетка си му. Виждаме глезени. Имам чувство, че логото на това предаване трябваше да бъде един женски глезен вместо жълтото хавайско цветенце. Здравейте. Какво правихте? Говорим си, клюкарстваме и се чудихме кога ще се върнете. Криси го пита какво правихте и той не отговори. Беше доста интересно. Сега втори път го пита. Общо взето, какво правихме? Пускахме се по едни много яки въжета. Той се кефи на вниманието в момента. Зипли? Зиплайн ли? Зиплайн, точно така. Браво. Оле, това наистина е много яко. И минахме през една падина. Голяма падина. Той одеве каза, че този тип среща на Криси сигурно нямаше да й хареса, а всъщност на нея й хареса идеята. И минахме през това.
И то после така те връща на обратно. Хели, следващия път трябва да ме поканиш мен на среща. Определено, след като се прибрах, усетих, че тя ме гледаше така доста топло и честно да си кажа, преди да тръгна си мислех, че срещата не е добра идея, но сега разбирам, че точно това ми е трябвало. Ужас. Много беше приятно, след това седнахме да хапнем. Да я накара да ревнува. До толкова му пука за нея. Говорихме. А целувахте ли се? Криси се стресна. Не се целувахме. Така усетих, че трябва да поднеса нещата. Винаги можеше да я пека на бавен огън и да Петър играе игрички с жените до себе си. Но Криси не се притеснява там, докато се пусках по това нещо. Отстрани имаше една скала, която ми напомняше за тебе. Така че... Ти си брутален, бате. Ти беше там. Наистина е брутален. Продължава с шегите за нейна сметка. Предишната вечер направи 2 такива, поне. Там, където прегръщаше стената, защото му напомнила на Криси. Сега видял някаква скала и тя му напомнила на Криси. Мислех да вляза с един камък в джоба, да кажа, че бях със сърцето ти. Постоянно беше с мен, но викам, да не е. И тя се смее от неудобство. Да кажа, ще ти подаря едно камъче да си го държиш в джоба, да ти напомня винаги за мен. Само да не потънеш в морето, нали? Някаква скала би било добре. Или ако има много е топло, иначе айсберг също не е лош вариант. И той не спира, не знае кога да спре. Доста пластов човек и определено дори да я е жегнало, няма да ми го покаже. Каза, че е той иска тя да му покаже. Трябваше да издаде нейното спокойствие. Той иска да провокира емоционална реакция в него, в нея. И това също не е добър признак. Виктор ми каза, че си ми била ядосана. Ами да, бяхте, защото всички останаха да си поговорят. Допреди това претенции как аз не съм показвала никакви емоции и топлина към теб и ето аз решавам да те поканя вкъщи. Като няма камери и ти решаваш да кажеш чао, аз стигам да спя. А преди това пред камерите е такова голямо шоу, нали? Как можа? Така изглеждаш. Понякога, когато се възбудя по някаква тема, малко получавам такава словесна диария. Аз виждам неговата гледна точка и знам, че е прав, но се надявам той да разбере и моята и да... караме нещата по-бавно. Аз не знам дали той е прав. Абсолютно да не се чувстваш ангажирана. Аз и затова не влизам да те търся и изобщо да искам някой да те вика. Същия подход като Йовица. Йовица, когато напираше в този разговор с Фифи за това, че трябва по-бързо да действат физически и той каза, аз затова няма да идвам да те търся, за да не се чувстваш, нали, задушена или притисната или нещо от сорта. И сега Петър прави същото с Криси. Дали това не е по учебник? Начин да се засечем, да дойдем, да си седнем на басейна и да си говорим някакви готини теми, които да ни напрягат. И затова повече ти гарантирам, че няма да говоря по този начин, който говорих с нощи, защото ми се стори прекалено директно за този етап. Ами да, с нощи изглеждаше сякаш... дори аз не мога да кажа какво точно искаш. Той даже и стана и си тръгна по средата. След това се опитах да ти я дам, но ти пък реши да си лягаш и малко се обърках, трябва да съм честна. Да, пообъркаха се нещата заради мен, но те чувствам много скъпа и ми е важно да продължим да имаме добри отношения. Дали това ще доведе до нещо? Може би цялото това нещо беше тест от негова страна. Другите не. Да види. Да се стигна там. Да види дали тя ще тръгне след него и тя може би се е провалила на теста, защото тя го покани след това. Това беше шит тест, хора. Шит тест за това доколко добре успяваш да отстояваш границите си. Петър започва по-малко и по-малко да ми харесва, колкото повече гледам. Така е трябвало да бъде, ти си такъв човек, аз не искам да правиш нещо, което те вади от зоната ти на комфорт. Приятно ми е, когато Петър е около мен, но не държа да сме нон-стоп заедно като скачени съдове. Искам всеки да има своите занимания и интереси, без да се задушаваме. То е хубаво всеки да си има своята свобода. Ами да, и свой собствен личен живот. Да. Трябва да се допълваме под някаква форма. Аз собствени приятели. На предишните си партньори, защото съм получавала въпроса аз трябва да съм ти приоритет и няма аз и ти, има ние. И аз казвам, не, има аз, ти и ние. Точно. Да. Няма само ние. Лекичко така започва да се усмихва, което го чакам тук вече няколко дни.
най-после това нещо се случи. Защото ако няма аз и ти в това ние ще се разпадне много бързо. Уточнихме се по въпросите, които ме притесняваха и сега И имаме сега е една доволен. усмихната Крис и един щастлив Петър. Обаче аз не мисля, че Криси се чувства в емоционална безопасност. Тя, както си каза, тя е объркана. И това не е добро състояние за която да било жена във връзка. Изкарвате от баланс и тялото започва да се чувства не в безопасност. И тогава съвсем пък аз не се чувствам. започваш да го ролята си отблъскваш да тръгна физически. Да се боря вече с неща, които са осъществени. Но иначе знае килограмите ми. Знае, че съм 48 кг.